Кой е най-важният актив като собственик на бизнес? Може би не го осъзнавате, но това сте вие. Като собственик на бизнеса, без който вас, ако ви няма и бизнесът няма да върви, естествено, че вие сте най-ценният актив на вашия бизнес. Така че в следващите почивни дни се погрижете за този най-ценен актив и му планирайте една хубава почивка и сега по време на празниците, и след това през цялата година. Другата част от най-ценния актив, това естествено са хората, защото сгради, машини, съоръжения и софтуери се купуват, но хората са най-трудно да ги намериш, да ги внедриш и да ги замениш. Така че пазете хората. Вие и вашия екип сте най-ценният актив в бизнеса. А за това как да планирате така, че да запазите баланс между личния живот и бизнеса, за това ще поговорим повече на лекцията за Кайзен планиране в Коледния маратон. Запишете се днес и още утре ще получите първия си подарък.